Програмата в България за отбелязване на Европейската година за развитие е изключително богата. И в нея се включиха неправителствени организации, бизнеса, включиха се студенти и ученици. Смеем да твърдим, че има голям интерес и разбира се, много от нещата вече се случиха. През април месец беше организиран конкурс за ЕСЕ, който изпрати 4 млади българи в Брюксел, така че да могат съвместно с Европейската комисия и Европейската служба за външно действие да обсъдят предизвикателствата пред Европейската година за развитие и разбира се, начините, по които младите хора биха могли да участват в този дебат на политиките за развитие. Какви са крайните резултати, постигнати във вашата страна? Когато говорим за крайни резултати, трябва да си даваме сметка, че ние тепърва започваме много усилена кампания в посока на това гражданите да застанат зад рационално, много добре насочени политики по отношение на развитието. Така или иначе впечатляващо е участието на младите хора. Младият човек е модерен човек. Той е пълен с енергия, пълен с желание да променя света около себе си, както собствения си живот, така и света около себе си. Пълен е и с съпричастие към проблемите на околния свят, към липсата на равнопоставеност, към липсата на достъп до образование, здравеопазване в някои държави. И тук трябва да кажем следното. Постепенно започва да се осъзнава необходимостта от това, политиките за развитие да бъдат много добре насочени. Поради простата причина, че обвързаността между, да речем, инфраструктурното развитие и развитието на институционалната среда е дълбоко. Винаги едното е обвързано с другото, за да се осигури устойчивост. И това естествено е свързано с проблеми като миграцията и утвърждаването на държавността, особено в сегашния момент, когато виждаме провалена държавност в голяма, много сериозна близост до границите на Европейския съюз. Много по-устойчиво е да се опитваме да работим с нашите съседи и приятели по отношение на това да създадем устойчива среда и икономическа, и политическа, така че техните граждани да могат да консумират ползите от това и да мислят по-малко за това как да търсят по-добри възможности за себе си и за семействата си в други държави. Какво беше най-изключително според вас, а най-вълнуващо в рамките на тази година? Мисля, че това, което Това, което стана ясно, е, че все повече хора разбират важността на политиките за развитие. И освен младите хора, които споменах, и бизнесът започва да вижда ползите от по-активното си участие в рамките на мерките, които се предприемат по отношение на политиката за развитие, а също така и неправителствените организации имат много по-активно участие. Институциите взаимодействат много повече с неправителствения сектор. Какви предизвикателства ще донесе бъдещето според вас? Предизвикателствата са много. Най-главното от тях е как стандартите и целите, които са заложени пред годината за развитие, да бъдат приложени във всички държави. Или в максимален брой държави. Това е голямото предизвикателство, както пред нас като държава, така и на европейско ниво. И тук отново ще кажа, че е много важно да се осъзнаят предизвикателства в пълния им обем. Тоест да не се отделя внимание само на развитие по отношение на достъп до образование, здравеопазване или развитие на инфраструктура, но и на институционалното развитие, което да запази постиженията в тези сфери, такова каквото е и да ги развива, а не в един момент всичко постигнато да бъде разрушено по една или друга причина.